По последни данни, над 100 000 български граждани живеят в Испания, което я прави една от основните дестинации за българската общност в Западна Европа. Повечето от българите, трайно установени в страната, пристигат на млада възраст между 25 и 30 години с цел намиране на работа. Днес те ще могат да избират между 24 политически формации, участващите в изборите днес. Процеса за гласуване е по същия начин, както в България. Въпреки че сме в друга държава и в друг град, винаги е много добре организирано от страна на нашата държава и от страна на посолството. Тук ние сме във връзка с местната община, които много ни помагат по отношение на зали, на урни, на кабини, каквото е нужно и естествено за охраната. Según datos del Instituto Nacional de Estadística Español, en 2026 hay exactamente 101.617 búlgaros empadronados en España, que se consolidan como una de las comunidades europeas con más representación. Българите са малка общност в Андалусия и имат стабилен, спокоен живот, като основните сфери, с които се препитават, са земеделие, туризъм, сферата на услугите. Това е, което привлича реално хората, слънцето и възможностите. Въпреки че сме разпръснати из цяла Испания, общностите, в които избираме да живеем, са предимно Мадрид, Кастилия и Леон и тук в Андалусия.